Колеги, благодаря ви, че сте тук. Нека да представя моята лекция "Ерозията и борбата с нея в земеделските гори". Сега трябва да кажем при това, че ерозията е най-значимия деградационен процес в България. Разбира се, това е резултат от естественото, физико-географско и начина за ползване на земите и най-вече човешката дейност. От ерозия селското и горското стопанство в нашата страна понасят големи загуби. Като цяло обработваемите земи в България заемат сравнително малко размери. Така че опазването на почвите е доста важно. Сега нека да погледнем малко в историческата гледна точка. Сега тук преди мене много добре се показаха нещата за ерозията, как се развива през годините. Сега ясно е, че на територията на България ерозията е започнала с появата на първите селища, като резултат от дейността на човека, от първите форми на земеделие, животновъдство, зеленчуство, родарство и най-вече с изсичането на горите. Така че, както има население на нашата територия, така се е появила и ерозията. През средновековието няма много информация за ерозията в България и как се развива тя, но имаме информация от Османската империя, това, което е останало до нас. От завладяването на България в нашите територии са заселили доста османски феодали, които най-вероятно са потиснали част от нашето население в България и то е било принудено да се премести в по-високи места, в планините, което допълнително е утежнило положението с ерозията, тъй като и те са имали нужда от обработваеми площи, имали са нужда от дървен материал и така нататък. Така че по време на Османската империя доста негативно се развило процеса на ерозия. Някои работи вече ги каза доцент Цавков, че имало определени етнически групи в България, които са развивали животновъдството, като юруци и каракачани. Те са унищожили доста горски масиви, за да използват тези територии за пасища. И съответно по време на Османската империя няма данни за някаква възстановителна дейност. След освобождението беше много говорено по този въпрос от предишните двама също лектори, като има опити за възстановяване на горите, но все пак България се освободила, имала нужда от дървен материал, от развитие на ЖП мрежа, на инфраструктура, така че на някои места ерозията дори се е усилила. Също има опити за възобновяване на горите, това също беше казано, като някои добри резултати са получени в Дунавската равнина, но в повечето места, където има деградирали пустеещи земи, са имали само слаб, случайен и временен успех. За Феликс Вожи беше казано доста, но все пак трябва да кажем, че с идването на този човек нещата вече в България се преобръщат. Като тук трябва да отбележим, че той основно се занимава с възстановяването на земите в планините и в горските територии, но това влияние оказва също и на земеделските земи, защото, както беше споменато, Розовата долина доста била засегната от пороите, които са идвали от по-високите части. Така че земеделските земи са страдали от това, че в България няма гори.
И в периода на Втората световна война, тук трябва да кажем, че България все още силно е била засегната в планинските райони и по-слабо засегната в земеделските земи. Но започва строителство на язовири, осигуряване на напояването, вкарване на нова техника, земеделска от СССР. С годините на колективизацията, голяма част от частната собственост е премахната и е започвал процес на премахване на синорите по край земеделските земи, което е също един процес на усилване на ерозията. Също е внедрена нова механизирана техника в земеделието, при която добивите са се повишили, но и ерозията също се е повишила. Известен е факта, когато академик Странски е бил критикуван от правителството на Вълко Червенков, защо в учебника му пише, че трябва да се прилага плитка орен. Идеята е била да се оре колкото се може по-дълбоко и повече. Но вече се забелязва, че ерозията се увеличава и вече през 1950 година е организирана научна експедиция по агромеролесни мелиорации и са извършени подробни маршрути и поручвания на ерозията на почвата в обработваемите земи, най-вече в хълмисто-равнинните райони на страната. Следва вече по постановление на ЦК на БКП номер 223, като е прият план за изграждане на държавни полезащитни горници пояси в Добруджа, като мероприятие срещу засушаване, срещу ветровата и водната ерозия в този район. Тези проблеми са били разработвани в Добруджанския научно-изследователски институт край генерал Тошево. През 1955 година излезе постановление на Министерския съвет на Република България за борба с ерозията върху обработваемите земи, с което се слага начало на изследователската работа по ерозия в поземления фонд на цялата страна, като се организира отдел по ерозия на почвата в института Пушкаров, като този отдел научно звено е за проучване на конкретно дадения въпрос, свързан с ерозията. Изследванията по ерозията също продължават, като тогава е имал и друг институт към БАН, който изследва ерозията в опитни полета, които са му били предоставени. В учебните програми вече на аграрните университети, тогава са били и Васил Георги Димитров и Васил Коларов, и селскостопанските техникуми са включени лекции по почвена ерозия и борбата с нея. Също така започва научна дейност по ерозия в института Карнобат, също така в станцията по Джебел в института станцията по тютюна в Джебел и института по фуражите в Плевен. Също започва борба с ерозията и в института по лозаро и винарство в град Плевен. Организирани са пунктове и ерозионни изследвания в село Мирко също, а през 1963 и 1964 започва научна дейност по ерозия в Института по планинско животновъдство и земеделие Троян. През периода 70 и 79 е създадена опитна станция за борба с ерозията в град Русе с опитно поле Тръстеник. Организирано е опитно поле по ерозионни изследвания в Тополовград. Извеждат се стационарни и моделни ерозионни изследвания при различни почвени и климатични стопански условия. За подобряване на ерозията в нашата страна, Държавният съвет е приел решение номер 21 от юли 1975 година, основни положения за подобряване на борбата с ерозия в Народна република България. Съгласно с този правителствен документ, по-нататъчната работа в борбата с ерозията се води едновременно въз основа на националната дългосрочна програма. През 1977 година е заработена методика за изработване на национална програма за борба с ерозията и са изготвени нормативни
нормативи за проектиране на противоризионни мерки. През 1979 са разработени 6 национални стандарта по ерозия на почвата, като по-голяма част от мероприятията са свързани с ерозията върху други деградационни процеси. До 1989 година се извършиха доста изследвания в водосбори, територии и всички видове земи с трайно ползване. Но вече след 90-та година земята се върна на собствениците и има леко отдръпване, най-вече от научната дейност на държавата, но пък бяха разработени нови модели за организиране на ерозията, като след 2000 година навлиза и съвременните ГИС технологии за изследване и картографиране на факторите и интензитета на водната и ветровата ерозия. Извършени са изследвания на оптимални практики за противоризионно земеделие, организация на територията, биологично земеделие, екологична защита на почвата, подходящи култури, сидообращения, машини, приспособления, технологии и водозапасяващи почвозащитни практики. Трябва да кажем, че все пак през последните години също навлезаха и много по-модерни машини за обработка, най-вече техника за консервационно земеделие, ноутил, стриптил, минимумтил, мулчери и други приспособления, свързани с нетрадиционно почвообработващи технологии, които щадят почвата от ерозия. Сега какво е положението? Последният доклад от 2025 година показва, че през 2023 година в земеделските земи от водна ерозия страдат около 1 милион и 700 хиляди 635 хиляди хектара земи, които са с слаб ерозионен риск до 5 тона на хектар. Земите с среден ерозионен риск, искам да кажа умерен, по-точно казано, между 5 и 20 тона на хектар, загуба на година са около 2 милиона хектара, а вече с висок ерозионен риск са вече над 2 милиона хектара. В сравнение с 22 през 23 се наблюдава слабо увеличение на площите с риск от ветрова ерозия, като загубите намаляват. Всичко това е по данни на Изпълнителната агенция по околна среда. Като по нейни данни се посочва, че 37,2% от обработваемите земи са засегнати със слаб до умерен риск от ветрова ерозия или загуба от 0,2 до 0,5 тона на хектар. Като Изпълнителната агенция предоставя тези карти с оценка на риска от ерозия в България. За иригационната ерозия трябва да кажем, че тя обхваща най-вече обработваемите земи над 6%, при които е имало такава ерозия, като загубите са били от 2,5 до 8 тона на хектар при едно подаване на вода, но трябва да кажем, че в днешно време поливните площи са много малко, а и другото, което вече навлязоха доста модерни технологии, като капково напояване, дъждуване и съответно влиянието на иригационната ерозия силно намалява в нашата държава. Трябва да се върнем 5-6 години по-назад, когато в целия свят се отбележи 5 декември, Световен ден на почвата, под мотото да спрем ерозията на почвата, да спасим нашето бъдеще. Тогава беше отбелязано, че 85% от почвите в нашата страна са засегнати от процеса на водна ерозия и около 30% са подложени на ветрова ерозия.
Според доклада за състоянието за опазването на околната среда, така от 2024 през последните години се провежда така последователна политика за ограничаване на процесите на ерозия в няколко направления. Първо, имаме ежегоден мониторинг, провеждан от същата агенция на територията на страната, като данните се използват за планиране ползването на земите по начин, който да ограничава процесите на ерозия. Така използват се, има информация и подпомагане на земеделски производители при планиране на ползването на дадени стопанства в регионалните структури на Министерството на земеделието и храните и Националната служба за съвети за земеделието. Също се спазват добри практики за земеделски и екологични състояния. Също има подкрепа на земеделски производители чрез компенсаторни плащания за дейности и ограничаване процеса на ерозия. Основните принципи на противоерозионното земеделие, които трябва да се спазват, това са минимизиране на почвените обработки, поддържане на постоянна растителна покривка и управление на водния отток. Методите, които се използват за това противоерозионно земеделие, са културно земеделие, терасиране, поясно земеделие, тревни буферни ивици, покривни култури, минимални и нулеви обработки, сидрооборот и агролесовъдство. Като ползите от противоерозионното земеделие са подобрено почвено здраве, намаляване на почвената ерозия и съответно повишаване на добивите. България, както знаете, от 2007 година е член на Европейския съюз, съответно спазва неговите стратегии, като стратегиите на Европейския съюз е до 2000, от негова стратегия до 2300 Европейския съюз се цели да има здрави почви до 2050 година. Също стратегиите интегрират политики като стратегия за биологично разнообразие, общо селскостопанска политика, използват се инструменти като обсерваторията на почвата на Европейския съюз, подобряване на данните и знанията за здравето на почвата, като подкрепя устойчивото използване и възстановяването на почвата. Трябва да кажем, че тази година, това, което е важно, беше приет един европейска директива за мониторинг и възстановяване на здравето на почвите, който е прият на 23.2025 година, като тази нова директива въвежда общо европейска методология за оценка на физическото, химическото и биологичното състояние на почвите. Разбира се, тук отделните правителства трябва да кажат, трябва някъде около 2-3 години да си хармонизират законодателствата. Но деградацията на почвите в Европейския съюз от почвена ерозия е около 24% от земите на Съюза. Това са основните стратегии, за които говорихме, и политики за ограничаване на почвената ерозия в Европейския съюз, законодателни мерки, директива за почвите, рамкова директива за водите, национални политики и актове, стратегически документи, стратегии на Европейския съюз, зелен пакт, стратегия за биоразнообразие, добри земеделски практики и управление на земите, мониторинг и докладване за състоянието на почвата, също така програми за финансиране, общо селскостопанска политика, програми LIFE, Хоризонт Европа, инвестиции в устойчиви технологии и образование и освободеност на фермери и обществото. Като заключение мога да кажа, че през последните 120 години почвената ерозия в България остава основна заплаха от деградация на почвата. Нашата страна е възложила много усилия и средства за опазването на всички на почвите през всички тези 120 години. Това се видя и от предишните двама лектори, колко средства и усилия са вложени.
Разбира се, изследвания, технологии, политики и съоръжения се използват за борбата с ерозията, като така има значителен напредък в борбата с ерозия, но все пак има все още какво да направи, и то особено в земеделските земи. Трябва да кажем, че с увеличаване на глобалното население, изменението на климата, ерозията в глобален мащаб ще се увеличи, което ще се отрази върху възможностите на почвите да произвеждат храни и други суровини. Така че е необходимо борбата с почвената ерозия да продължи, като се наблегне основно на консервационното и регенеративно земеделие за опазване на почвите от деградация. И тук няколко интересни факти за ерозията. Разбира се, това са така от бюлетини на ФАО, преведени на български. Така, нали, колко почва се губи, че на 5 секунди се губи едно футболно игрище, че ако продължава по този начин, до 2050 година ще изгуби обработваема земя с площа на Индия. Какво води ерозията? Влошено почвено здраве по продуктивност, намаляване на биоразнообразието, климатични промени, свлачища, наводнения, замърсяване. Така, нали, всеки от нас трябва да се бори за така, да спрем почвената ерозия, да спасим нашето бъдеще, нали, основно фермери, политици и гражданско общество. С това ще завърша. Благодаря ви за вниманието и ще кажа мотото на 2019 година: спрете почвената ерозия, спасете нашето бъдеще. Благодаря ви.